В село Новоселяне на 7 септември се организира земляческа среща събор, а на 12 октомври честваме 150 години на храм Свети Теодор Тирон. Който има възможност на тези две дати, заповядайте, ще бъдем много горди, ако участват и хора от вашето село. Сега искам да ви представя нашия изпълнител Иван Миленков от село Новоселяне към Народно читалище Васил Левски 1932, който ще отправи поздрав към вас, нашите братя от село Сенокос. Както е казал поета, тъжно щеш гледаш, майко, на туй хоро весело. И аз с това искам да започна, защото след тия професионални изпълнения не знам дали ще ви хареса, но ще се опитам. Казвам ви добре дошли на всички. Благодаря на Данчо, който ме покани да присъствам тук на това ваше тържество. Удивен съм в каква природа живеете. Това е нещо уникално. И така да започваме. Пуста младост, мамо, пуста младост, пуста младост, милале, мамо, не се Благодаря ви.